Лозенец. Коя дата сме днеска? 3 април 2013 година. Айде малко разходка из улица Богатица. Оха! Оха! Право не ме повервам. Гледай какво става. Оха! Морето на Богатица! Морето на Лозенец. Лозенец на 3 морета! Браво! Браво! Оха! Още отрязани дупки! Така, това не е всичко! Това не е всичко! Продължаваме! Лозенец! Кварталът на богатите! Ориндж Каунти! И ето рунд 2! Само да кажа, може камерата да ми е зле, но асфалт няма. А сме в един от най-скъпите квартали. Оха, оха. Песента дупка до дупка, чували ли сте? Дупка до дупка, асфалт няма. Асфалт няма. Вой, та беше дълбока. Браво, браво. Искам да изкажа искрените си благодарности на нашето правителство, на нашата община, на нашите кметове, на нашите управници. Благодаря ви, че ни дадохте този перфектен квартал. Само за бонус ще ви покажа най-хубавата част. Оха! Дупка до дупка, дупка до дупка, дупка до дупка.